Биха фабрика за контрабандни цигари край Пловдивското село Труд. Според антимафиотите, щетите за бюджета са били между 15 и 20 милиона лева на месец. Има и арестувани, а с подробностите за акцията и колко цигари са произведени сега ще ни каже Благой Бекриев. Добър вечер. Мащабната акция продължава и в този момент. Това зад мен е фабриката. Изключително модерна сграда, построена в началото на годината по документи за производство и преработка на плодове и зеленчуци. По 6000 мастербокса цигари на месец е произвеждала незаконната фабрика. Все още не са арестувани собствениците и организаторите на нелегалния цех. Ето и подробностите. Най-голямата фабрика за незаконни цигари у нас е била атакувана от криминалистите около 9 часа тази сутрин в момент на производство. Дойдоха, отвориха, обиколиха един път цялата такова селярия и влезнаха там и това. Работници виждал ли сте вътре? Не. Не съм виждал работници. Към момента са задържани около 11 човека, издирват се още 4. Може би утре ще ви дадат подробна информация колегите от специализираната прокуратура, заедно с снимков материал. Пропуснах да кажа, че освен тази фабрика намерен още един цех, който цех в него се нарязва от тютюна. След това нарязане се кара тук за производството. Работниците, които са задържани, са молдовци и украинци. Те са живеели в специално пригодени помещения във фабриката, с кухненски блок, фитнес уреди за забавления и не излизали навън. За да не буди съмнение на законната дейност, халето вътре било шумоизолирано. По точната линия, която е една от най-модерните, произвеждала около 6000 мастербокса на месец. Цигарите са на две от най-широко разпространените луксозни марки. Кутиите им са с гръцки надпис, най-вероятно предназначени за износ за южната ни съседка. По дребни сметки, между 15 и 20 милиона на месец, още тя е бюджет. Горе-долу толкова, колкото искат полицаите за нощния труд. На година смятате какви пари, познати са хората. В момента спецпрокуратурата действа по всички адреси. По време на полицейската операция в Труд са задържани цигари за близо 3 милиона лева. Открит е още един по-малък цех в село Ръжово Конаре, където се е нарязвал тютюнът. Там полицаите са натъкнали и на специално изграден тунел за бягство. При операцията е задържан блекач, готов за транспортиране на цигари на стойност 1,5 милиона лева. Прокуратурата проверява дали фабриката в Труд е свързана с наскоро разбитата фабрика в Карнобат. Има подозрение, че лица оттам са гравитирали около завода в Труд. Информация на Благой Бекриев. Благодарим.